почне да прекалява с алкохола. Има опасност той да падне отдола. Окей, мен. Окей. Това беше Френзи. Сега е ред на... Джеф! Джеф! С тези очила, с като най-пяната ви музикатка, това най-хубавата шибана хлебака. Абе, това не е случайно семейство си на листа. Ами, извинай, пак е каприза. Не, просто ми хареса, че усетът ти отива. А защо ви дошъл, пък и колко да се прозива. Няма смисъл да отиде към долу и да правят хип-хоп. А кой е добре? Да взе от един алкохолен. Алкохолен. Моя хоби гледам и ми става смешно. Искам да ти кажа нещо, че алкохол ми става жешко. Трябва да се видиш, за да ти е перфектно душата, шата пак смиряте срещу мене, прекъсоче са. Окей. Това беше Джеф. Който е за Френзи да извика сега! Който иска да е дето, то фристайл сутринта, па после добра, а от пак до сутринта, па после пак, това не е зле, а това може би да, братле. Това беше Мас! А сега... Светеца! Зле. Мога да съм зле в много неща, от платка, от ракия или гори от марихуана, но няма да пея за трева, защото съм лекушак. Аз употребявам бира, защото съседи ми от нея не спира. Мога да съм зле от салата или от салата. Аз към теб, сега братле, време да се занимава с теб. Ела напред, нека да те видят хората. Кефиш ми, братле, напомняш си на годините назад. Когато бях в техникума, братле, когато си беше на моите години, се чувствах много добре. Еврото първо, искам да ти кажа, става съм на дърво. А да не в тази битка, ще ми дадеш да на някой твоя битка. Иска битка задна или предна, римата поредна, няма да е последна. Една, две, три, ако ти се брои, седи на земята и изчета, или хитринчета си копи, клетки брой, остани си в покой, стой. Кастеда на главата си, а катрицата влиза се едно си някакъв пимпиграч. Обаче май сутри чуваш детски плач от себе си. Ходи при дедо си! Окей. Правим, обаче влизам, чука, че музиката идва над налази от устата ми, душите ти. Не знам как свършват дните ти. Навлизам, брат, защото тук са мечтите ти. До тук ти стигна, брат, няма на къде да отидеш. Продължаваш, брат, обаче по-добре да се скриеш, защото сме в брек, почна на сцената израсли. Брат, продължаваме, обаче не сме се намазани. Аз съм тук с рими, с микрофон, обаче влизам, брат, и знай, че ти вече издаваш сон. Защото не знам, като медуза лиши ме вкаменяваш, обаче аз съм огледал и срещу себе си посягаш. Да, мисля, че гледаш с очи. Продължава обак, не можеш да спреш, нали? Който е за Наско, да го посочи сега! Наско печели с повече от 25 гласа.
a.k.a. Диаманти! В негово лицето пак продължава да живее в моето сърце. Аз не съм тук да правя фристайли, не фристайлове, правим. Искам да поздравя Зелената камора за убийствените партнери, които тук направи и за всички хора тук, които чувстват тази музика със сърцето си. Искам да благодаря на организаторите на това събитие. Аз така като в другите държеше, вече нещо някой ми е платил. Шорткън, лицето на Демарата Неордан. И искам да кажа, че това беше много ценно, което аз видях тук всички тези хора. Супер много уважение за абсолютно всички MC-та, дори онова с червеното яке. Дето. Но аз така хулинение не бях виждал, човек! Сигурно си много добре стана, искам другия път три път. Дай за тебе, да, за тебе го. Искам другия път много пълно и не знам, някакси това е. Да, аплодисменти, да, обаче това беше целта. Мисля, че батълите не са свършили, затова нека уважим MC-тата. Много уважение за хората от гетото, Young Be Young. И забавлявайте се и кажете на всички ваши приятели, че другия път тук ще е къде по-яко. Живи, здрави, къпкано да ви се връщам.